Здравейте, пичове! И връщаме в това видео. Днес ще разгледаме тази камерка, която е доста евтина и ще видим всъщност дали си струва да си я вземете. Днес, ще преди да пробваме, ще и направим анбоксинг. Тук имаме една кутийка, ще видим малко. Тук ни е самата камера и... И това обждато Добре, камерата идва с такъв стандартен маунт и подводен кейс. Добре, имаме аксесуари. То е доста аксесуари всъщност. Уоу, уоу. за тия пари тази камера идва с адски много неща. И съм много изненадан, понеже GoPro-тата дори не идват с толкова много работи. Добре. А, така имаме резервно капаче тук. А, тук имаме това, може би, което ми трябва, може би, за глава. Още различни дръжки, маунтове. Това е част от зарядното. Това е. Чакай, какво? Да, окей, okay. ама имаме само една част от зарядното. А, това всъщност са велкрота просто. Тук имаме такива маунтове за каска. И още някакъв друг маунт, който не знам за какво е. Уоу! Уоу! тук зарядното още аксесуари и и резервна батерия уоу пичове това е това също е уникално ще видим също си качеството е. за сега изглежда добре, много аксесуари но ще видим качеството, защото това е, е най-важното нещо Предполагам се запознати, че GoPro камерите са много по-скъпи от тази камера, защото тази камера всъщност струва 137 лева на нашия сайт в момента, докато GoPro камерите са доста, доста по-скъпи. Естествено предлагат им много по-голямо качество, естествено предлагат адски много неща, които тази камера сигурност не може да предложи. Но за тази цена какво можете да получите от екшен камера? Ще започнем с това, че тази камера снима 4К на 25 кадра в секунда, 2,7К на 30 кадра в секунда и 1080p на 60 кадра в секунда. А качеството ще го видите след малко. А, естествено имаме LCD дисплей, през който може да гледаме какво се случва в момента, какво снимаме като цяло. имаме фишай леща, която на мен много не ми харесва. Нали, уж трябва да е широкоъгълно, но всъщност е, не чак толкова широко огън, просто всичко е много изкривено и това мен лично ме дразни. Няма опция да го изключите този Фишай. Получавате кейс за подвода, това на мен ми харесва, понеже тези пари можете да отидете на море и да си снимате някъде по водата, да си направите някакви клипчета и снимки и всякакви такива неща и да си скефите. Ако ако не искате да правите професионални видеа, просто да имате някакви видеа, като спомени, мисля, че тази камера ще ви свърши работа. Да снимате някакви екстремни неща а, защото с телефона си няма да можете да ги снимате, естествено, ако сте под вода. някои телефони могат да снимат под вода, между другото, но аз дори да имам такъв телефон, не би го сложил в морската солена вода. Имате и адски много аксесуари, като част от тези аксесуари всъщност са две батерии. Получавате две батерии за тази камера, както и зарядно, в което можете да ги зареждате кабел и адски много приставки, които ще ви вършат работа за почти всяка повърхност. Имате такива лепенки, които да можете да ги сложите на каска. Uh, имате приставка да можете да сложите нещо върху колело или тротинетка или скейтборд или въобще каквото си поискате. Адски много приставки, просто трябва да видите в интернет всяка приставка за какво върши работа. Свински опашки също получават, ако случайно, а това нещо върху което искате да ги монтирате просто не става с нормалните приставки. Uh, кръпичка за почистване, както и доста, доста други неща. Снимките ги снима на 12 мегапиксела максимално и също така имате апликация, чрез която можете да се канехнете в камерата и всъщност да командвате камерата от там и да се направите настройките, което аз го препоръчвам, понеже дисплеят не е с тъчскрин и а, е просто много досадно да се разхождате из менюто с тези бутони, в смисъл супер удобно е това. Ползва съм екшън камери, които имат тъчскрин, наистина този тъчскрин много подобрява използването, наистина просто е много по-удобно да имате тъчскрин на екшън камерата, но просто за тази цена не, не очаквам и да има тъчскрин. Предполагам, искате да видите всъщност как излизат видеята. Аз снимах ги на 1080p 60 кадра в секунда, не на 4K 25 FPS, нито на 2,7K 30 кадра в секунда, понеже когато снимате екшен неща, бихте искали да имате повече кам, кадри в секунда и да бъде по-смут. И всъщност на 25 кара в секунда на 4К видеото въобще не изглежда по-добре от 1080p 60 fps. В смисъл, качеството е малко по-добро. В смисъл, дори когато го смалите на 1080p, няма да усетите чак такава разлика. А, но пък на 1080p 60 кара в секунда получавате много по-плавни движения. Така че лично аз препоръчвам тази камера просто да използвате като 1080p камера. Това 4K просто са го сложили за да има едно 4K и някои потребители, които не са толкова запознати да видят а 4K и да си вземат камерата за това че си има в 4K. Аз не искам да ви лъжа, искам да ви кажа, че това 4K просто не си струва. А, така че да, а, използвах аксесуарите, за да мога да си сложа камерата на главата, като като лента, има някакви такива ленти, които успях да ги сложа на главата си. И със скейтборда ми просто трябва да пътувах на някъде, просто карах. Но да, това е качеството, което дава тази камера. За тези пари а, не, е нищо, не е нищо особено но, но снима. смисъл, върши работа. Можете да снимате екстремни неща. Наистина, ако искате да снимате професионално, не, не би ви препоръчал а, въобще да използвате тази камера. Но ако просто. Сте някъде с семейството си, или просто имате някаква почивка, просто не се занимавате с видео. Искате да имате обаче някакви спомени, пускате се на водни парзалки, пускате се на джетове, някакви такива неща. И искате да имате спомени от това. А, няма как да ги заснемете с а, телефона си. Предполагам, не бихте искали да инвестирате пари за GoPro и мисля, че тази камера е нещо, което а, на вас ще ви свърши работа. Просто да може да го показвате на приятели, евентуално си го качите в YouTube да си го гледате. Ще ви свърши работа за това. Плюс това, ако имате GoPro, вече смятам, че всъщност тази камера ще ви свърши работа, защото а, почти всички са освен подводния кейс, а, вършат работа и за GoPro. смисъл всичките тези двачки, джвачки, всичките тези неща, които се монтират по камерата и вършат работа и за gopro -то. Така че, евентуално, ако искате аксесуари за GoPro, всъщност можете да си вземете тази камера и с всичките тези аксесуари тя излиза по но само да си купите аксесуарите за GoPro. Естествено, качеството на тези приставки не е а, това на GoPro, но би трябвало да ви свърши работа за някои неща, ако евентуално, имате GoPro и просто за тези 140 кинта да си купувате тази камера, получавате аксесуари за gopro си допълнително и евентуално получавате втора камера, която може да ви върши работа за някои неща. Това е нещо, което а, бихте могли да използвате, ако GoPro искате да се възползвате. няма slow motion тази камера, нито на 720p, нито на по-низки резолюции няма slow motion. 60 кадъра в секунда, нали, евентуално може да, нали, може да получите slow motion на 60 кадъра в секунда, но няма да бъде нещо брутално, което GoPro-тата го правят. И общо взето това видеото, Искам да чуя вашето мнение, можете да използвате код за отстъпка Venom в полето за промокод в Desktop BG, като така получавате отстъпка за тази камера, както и за адски много други продукти, така че използвате ми промокод, ако искате намаление на нашия сайт. Аз имам много смесени чувства за, за тази камера. Би я препоръчал за хора, които просто искат да, да снимат някакви неща, но да не са нищо, кой знае какво. Аз не, въобще не съм задоволен от качеството, искам да видя според вас това качество дали е окей, okay, дали става за гледане. Аз не съм задоволен от това качество, но Uh, предполагам, че някой от вас биха могли да се възползват. Евентуално, ако сте родител и искате вашият син да си снима някакви неща с колелата и да не давате много пари за GoPro, uh, можете да го използвате това. Просто можете да му вземете тази камерка и предполагам, че ще бъде доволен. Абонирайте се за канала на 1000 BG. напишете долу, долу в коментарите вие какво мислите, защото наистина ми е, uh, наистина ми е интересно. Искам да чуя и вашето мнение. Uh, вие сами си преценете. Не знам дали мога да кажа препоръчвам ви тази камера. Не съм много сигурен дали ви препоръчвам тази камера, но ви казах кой би се нуждал от тази камера според мен, но може и да греша. Така че, а, да, това е видеото. А, линко долу в описанието за камерата, ако искате да си закупите. И скоро, чакайте, още видео в канал 100 bg както и в моя канал, където се завръщам скоро. А, така че, ако не сте се абонирали за моя канал, можете да се абонирате. Как се казва моя канал? Venim. Така че, да. А, окей, просто вече става много дълго И чао.